участва след това на един срещу Марибор. Здравейте всички! Първо да честитам на мои играчи за победа и да благодаря за фановете за фантастична атмосфера. Tough game, Europe. I said before that they are favorite because of the points, because of many years this club play group stages, and Botev is trying step by step to come in the map of Europe, and I am sure that Botev step by step will be in Europe for many years, and one moment they are also in the group stages. Труден матч в Европа, както казах и вчера преди двубоя, че те бяха фаворити заради традициите, които имат, заради представянето им редовните мачове в Европа, както и заради точките, които те имат в Европа, но Ботев прави стъпки към това да се завърне и да остане на футболната карта на Европа. Okay, it was an open game, special second half. I think everybody enjoyed today watching this game. Беше отворен мач определено и през второто по време, така че смятам, че всеки се наслади да гледа този двубой днес. Some moment in second half we take risk and we scored this goal when we was taking risk. Понякога през второто по време взимахме доста сериозни рискове, но по този начин отбелязахме гол, когато рискувахме. But for sure this is just first half. Това със сигурност обаче само първото по време. It's very positive to win always. Винаги е позитивно, когато печелиш. We need to be prepared that in Maribor will be even more difficult game. Трябва да се give our best. Maribor ще е по-трудно. Trying to take the best result. И разбира се, да се опитаме да вземем най-добри резултати там. Най-напред, честит победа на европейски дебют. Благодаря, че не оставихте без глас. Ако не е тема, с кои от вашите задачи се справиха футболистите и с кое не успяха? Тактическите задачи. I will keep some things with me because if I say, maybe my colleagues will use this for next game. But we know that they have individual, that I think they are good, but especially individual with some players, which you saw the class. And sometimes whatever you prepare, you cannot stop this player. But also I think our players play like team, but also we have some players that they show really quality and the opponent in some moments couldn't stop them. Ще оставя някои от нещата за себе си, защото ако ви кажа сега, моят опонент може да се възползва от тях. Определено те имат доста индивидуална класа, като например Йосиф или че някой каквото и да направиш не може да го спречи, но смятам, че ние играхме като отбор. Нашите футболисти също показват индивидуални качества. Освен противопоставяне чисто игрово, вашия отбор и ментално успя да се противопостави на Марибор. Как запазихте това самочувствие срещу отбор, който много често играе в групи на европейски клубни турнири? Това е бил по-велик изпит за нас. First game, 29 years, even we don't know this, but we feel this in the city that what is emotion from the people that 29 years didn't play water in this stadium in Europe, and it's not easy to handle this pressure. And I said before that playing for water is not easy. Playing in this stadium is not easy with with these fans that they give you help, and also you need to give everything in the field. Първи матч за Ботев 29 години на този стадион в Европа, дори да не сме го знали преди това, се усещаше в града, че Ботев не е играл в Пловдив от доста време в европейските клубни турнири. Да играеш за Ботев не е лесно, да играеш за Ботев на този стадион също не е лесно, но пък и подкрепата има своето значение. Because most of the game good mentally, except after our goal. It was 10 minutes, he was losing not control, he was losing the concentration, and Maribor used this and push us and they scored in this moment. Ментално бяхме добре в голяма част от матча, но след като вкарахме гол в следващите 10 минути, Марибор използва тази факт, че не бяхме разконцентрирани и успя да отбележи гол. Second half was a more open game and we could score. We scored and we could score more goals, but also Maribor could score because they hit the post. They
2-3 shoots outside of the box. Второто по време на матча беше доста отворен, ние вкарахме гол, можеше и ние да вкараме още Марибор, също имаше доста ситуации, те оцелиха и града, имаха и още някои освен градата хубави моменти. И за следващия уtakmica трябва да се приемам по-добре. Поздравления за начина, по който се приготвя отбора за толкова важна победа в първи официален мач за новия сезон. Коментирате факта, че двата гола, двете футболни крушета бяха нанесени от нови футболисти в футбола? I said before that when the team brings new players, some players they need more time, some players they can adapt straight. Още когато привличахме нови играчи, казах, че ще има такива, които ще им трябва повече време да се адаптират, ще има такива обаче, които още от първия момент ще са готови. We need to help them, we need to give them time. Трябва да им помагаме. Because they have quality and they will help us for sure. Те имат своите качества и със сигурност ще са помощ на отбора. We trying step by step to don't change completely the team, and what I said before that was most important, that basic team from first 11 stay from the last season. Опитваме се да направим толкова много големи промени в отбора. Това го казах и преди, че за мен е много важно, че голяма част от първата 11-та остана и от миналия сезон. And I'm sure that this season we will, not because of this win, I saw that their concentration, their hard work in both preparation, and I'm sure step by step we need also games to come in better shape, to be better. I'm sure that we will have very important role this season in the Bulgarian Championship, and in Europe we see how long we can go. Този сезон направихме добра подготовка и съм сигурен, че мач по мач ще напредваме. Убеден съм, че ще се представим достатъчно добре в българското първенство. В Европа ще видим докъде ще стигнем. Господин Къркес, попитах и господин Симунджев какво трябва да промени Марибор в следващия мач. Всъщност какво трябва да направи Ботев, за да не им позволи да играят по различен начин? To not receive goal and score more than them. Да не допускаме гол, да отбележим повече от тях. Very important that players need to be more concentrated and following our plan full. Много е важно играчите да останат концентрирани, да следваме нашия план до крайен предел. But I say, sometimes in football, in the game, you can prepare the plan, and players like Ilici Sudani or Popov Buja can change every plan in every game. Понякога в футбол обаче може да направиш своя план, но играчи като Иличич и Судани или като Попов и Уджа могат да променят твоите планове във всеки един момент. I am happy that we play against Maribor because it's really good team, big club, and it's a challenge for everybody. Like we put them in the problem today, they put us, and I think that for everyone it's good to see the two teams that they are trying to play for more goals. They are trying to have a good game. Аз радвам, че играхме с Марибор, защото те са доста сериозно предизвикателство за нас, както и ние бяхме за тях. Беше доста отворен матч, така че вярвам, че всеки видял един добър футболен бой. Аз по-скоро имам два въпроса. Може би как се вина в намесата на Иконен за гола на Марибор? И другият въпрос е какво е състоянието на Йонас Станков? И доволен ли сте от представянето на Диабате? Имайте предвид, че дълго време не е играл. Okay. Jonas Stankov received just kick in the muscles, so it's difficult to continue the game, but normally he will be okay for the next game. Йонас Станков получи удар в мускула, беше трудно за него да продължи матча, но се очаква следващия двубой и това да не мине. About Diabate Siriki, for this reason he is with us. If he doesn't have quality, he will not be with us. He was just bad luck that long time he didn't have visa for last season, and he couldn't get the chance. The boy is young, talent, hard worker, and it's up to him, up to me when he will play more and more. Сирики Диабате за това е с нас. Той има качество, което ги нямаше да бъде с нас. Просто лошо сме за него, че толкова дълго време беше без виза. Той е млад футболист, така че представя се добре, от тук насетне си зависи от него. And when we score all together. When we receive goal, we receive all together. For me, never is mistake of one player, and he saved us in some moment. He was very good today, and from this side, I was watching. It was not easy to shoot, but
I say we are the team, and if we win, if we lose, we are the team. No one is making mistake, or only one player can win the game. Когато бележим гол, бележим заедно, когато допускаме гол, също допускаме заедно. От моята гледна точка мога да кажа, че изстрелът не беше толкова лесен, за да бъде спасен, така че извинявам се. Така че отново това, което казах в началото, не може само един човек да възпаряваш или само да обидиш. Както колегата спомена, две нови попадения, вкараха двете попадения. Имате ли планове за още за нови трансфери, входящи? Yes, we are planning to bring one more winger. Планираме да привлечем още едно крило. Even if we were staying for Europe or not, we was planning from before, but you know, sometimes you want one player, he doesn't want, he waits, because we must be honest, you know, many good players, they are waiting better league, and after, in the end, maybe they will come in Bulgaria. Дори Юма не беше останал за Европа, този трансфер попадаше в нашите планове. I said that sometimes we want player, but they wait better league and they come after maybe 1 month. Понякога просто ние искаме някои футболисти, обаче чакат по-добри оферти и се случва така, че просто ги пристигаме в България след малко повече време, след няколко месеца. Много малко треньори на този стадион, преди това на базата, когато в Коматево са посрещали с аплодисменти от публиката преди всеки матч. В началото на новия сезон, не започва новия сезон, започва поле. Чувствате ли се вече от дома? Какво е вашето усещане да водите клуба? Osjeća se fantastično. I feel very, very good. Because from the first day, people in Plovdiv and here in stadium, they show me respect and they give me time to adapt. Чувствам се прекрасно, защото още от първия ден, как съм тук, хората на стадиона ми показваха уважение и ми дадоха време аз да се адаптирам. I think also I give them something back. Мисля, че и аз им дадох нещо обратно. And I will not be satisfied only with the cup. I want these people deserve more things to give them back. Няма да се задоволя само с купата, тези хора заслужават да получат повече. Така се случва, че Асен, като се нас учебник, това ще го направя. Отпадна от списъка, кажете няколко думи. Ти си баща на Чернев. Нормално, Чернев, велики талент. Чернев, he had problem with his knee. For 2.5-3 weeks, he need to be out of the team, working separate, fixing this problem. It was not easy problem. He grew up very fast, and these things happened the last 2-3 years. And even when he was playing last season, he was playing with pain. And we are with him. We will help him with our fitness department and doctor and physio to bring him in the good shape. And I'm sure he will play a lot of games for Hotel in the new season. Чернев има проблеми с коляното, 2 седмици и половина, 3 тренира индивидуално, не е проблем това заради растежа и го има в последните 2 или 3 години. Ние сме с него, с нашия медицински екип ще му помогнем и съм сигурен, че той ще изиграе доста мачове през този сезон. Последен въпрос някога го има. Говорихме с колегите, че Ботев Пловдив няма загуба на стадион Христо Ботев и още преди реконструкцията. До кога може вие да осигурите тази серия да продължи? Yes, I hope never to have a losing Europe here in Ботев Stadium. Надявам се, Ботев никога да не губи от това